Само преди 2 дни здравният министър изненадващо обяви, че бившата правителствена болница временно ще поеме функциите на Национална детска болница, докато бъде изградена нова педиатрия. Там има капацитет да бъдат приети всички легла на специализираната детска болница, че дори повече от тези, които има разкрити в момента. Оказа се, че ден по-късно Стойчо Кацаров вече е подписал и решението за сливането на болница Лозенец и Националната детска болница. Изпълнителният директор на университетската болница обаче заяви пред България ОНЕР, че е категорично против обединяването. Този акт не може да доведе до нищо добро, защото е обречен първо на правна несъстоятелност и второ, той ще унищожи съществуваща болница с традиции, ангажирана към обучението на студентите по медицина в Софийския университет. Горнев коментира и думите на здравния министър, че финансовите резултати на болница Лозенец са изключително лоши. С името си, с авторитета си, заявявам, че съм положил всички усилия, не съм отсъствал един ден от болницата, за да осъществя най-доброто за управлението на болницата в тази много тежка ситуация. Работещите в болница Лозенец също са против идеята. И тази вечер част от тях отново излязоха на протест против преструктурирането на лечебното заведение. Към тях се присъединиха студенти и представители на пациентски организации. Сливането на двете болници няма да доведе нищо, освен унищожаването на тази болница тук, защото болницата не е сграда. Болницата е екипа, човешкият ресурс, който ще бъде разпилян, който е събиран тук години наред и който работи в интерес единствено и само на пациентите. Протестите на медиците продължават и в следващите дни.